Да, но е. Пак ще му отрепа. Къде ми паднаха нещата? Не знам, какви неща са ти да съм ги обрал. Ето да разбира. Чай, че един скелет го трепа с ръка. Отрепа. Между другото на новата версия са ги направили по-силни, знаеш. Тя. Намирам пигинца. Пигинца. Чай сега. Аз се обърках къде съм. Вито. Сега вали с нагова, как не мога да се ориентирам. Да. Чакай да го бият и пиги, бе. То аз без ти няма съм много далеч от къщата. Само ако умреш малко ще е проблем. И трябва да си направим легла, защото нали виждаш, че като умрем на спална, чакай там. Спална там, дет на спална там, още от началото. И като си направим легла, и нали ще ги сложим у къщата, и като легнем да спим, като умрем вече у къщата ще наспална. Те да. Нали ти ли не го знаеш? О, намерих гъби. Еги, Да. с ми до 7 ли са? Да. Яко. Брат, аз се загубих. Аз не мога да намеря нищо. Ушото на скула, ама. Бардо, знаеш ти, съм да пускаш музика, защото ти се чува всичко. И брат, аз не ще мога да намеря. Тук няма никакви. Така сам пигенца. Как са тези музички, дето се чуват, бе? Не знам. Брат, Денис, ти кого гледаш, бе? Брат Марти, от вас се чуват, бе? Аз не ще гледам. Ти ли? Не. Аз не ще не гледам. Виж, отивам на същото място, брат, дето от начало къде на Аз се загуби, брат. Хем не намерих нищо, хем се загуби. Не, аз съм до къщата дълго. Намерих вълци. Такова ще си направя домашен любимец. Намерих вълна! Аре, давай, убивай. Ама само една на земята беше вълната. Оцели. Крави! Имам и кучи. Имам си кучи. Добре. И нали знаеш, че вълците трепят овцете. И намерих един вълк и до него вълна. Значи наблизо има овце, те са ги изтрепали. Ето ги, намерих. Къде си? Да съпортвам? Чакай малко. Виж си го пиш. Ама ти до къщата ли си? Чай са, тук е предишната къща. Аз съм до предишната къща и не мога да се ориентирам. Ама коя предишната? Първата къща. У нас дето ви сте я построили или да. Ние я построили? Тази дето ние сме, ама тя е до тъс, която ни първа беше наша първа. Щупих си меча и знаеш какво става? Нали? Щупих си меча и като даря овцата и този вълка скача и той. Обаче имам само 4 вълна и той няма стигне за 2 легла. Такова. Сейчас мога да има нещо интересно. Сега не помня къде беше старата къща. Тъй... Сега се загубих. Ти близо ли с някъде до старата? Не до старата, ами до този деца построихме. Че уж май съм близо, не знам. Аз видях у нас дето вие построихте. С мира. То и аз съм тук. Ние броим тъй, че.
Да. Ма, аз не мога да намеря с старата, бе, брат. Така. С тъс къща, дед вие построихте, малко фейл стана, ама нищо. Нищо. Тя е нещо като ориентация. Да, ние не ползваме. То като на Слендърмен в гората на Елената. Шит. Брат, да пусна ли го от моя? Брат, ще намерим, аз съм до нас, дето я построихме ние там. Смисъл, с първата дето всички я построихме. Сега сетих се подам по. Дори тук има лава. Знаеш какво направи? Имаш там зими дърт нещо там и... Да, аз то ще... Издигни се във въздуха като кулата То ще правя. Така... брат, този дъжд не спира, има дразни вече. Ето я. Че да са портно аз. Ма чакай, не са портайте, ще падна се. Брат, доно да няма нищо от тъс мина. Аз тук напред Доно съм. да няма... Зомбите нещо. Сторчовете си изгубих. Къде е? Там като умрях до къщата. Добре, ето, значи сам напред трябва да вървя. Ето я, намерих я. Знаеш какво намерих? Не, Желязо. сериозно ме? Да, бе. Ако искаш, можеш да порташ. Добре, сега. Чай, че тук има и въглища и трябва да ги обера, ама чувам някакви зомбите, които ме притесняват. Притеснявам, разбираш. Тя е чиста с бавната кирка. Бас, яко навсякъде стана сняг. Това за глупостта. Какво стана? Някакъв крипър гърмър, не, ама то преди мен. Все при мене гърмете. Къде ми изо... кучето ми, Браво. Брат. Ти кучи много обичам. Браво. Не, брат, не, Слендърмен, но аз пък Слендърмен, не Ендърмен. Мари, портай се. Хубаво, после ще да ги обера. Само да взема тук. Аз ще берам тук снега. Много обичам да обирам снега. Как да разпознаеш, че от тебе има Ендърмен? Това си едно как ме стресна, брат. Ще тъпа скрим долна Енгард. Късъм и... Значи в честа оставям тези неща, дето съм събрал. Брат. Ако... те сигурно ще са замахнали вече, ти. Искаш да видиш кучето ми? Сега чай малко, че правя ткани топки. Ще го вкарам вътре в къщата. Къде го? Да, пази. Ето го е. Го е. Сега това. Чай малко. А то нищо не става. Ела, бе. Аре, бе. Къде е къщата? Там чакай ма. Айде отито Това не ма изде. Айде отито ето го. Ало, тук, къде бягаш, бе? Виж как бега. Аз много обичам. Спри сега тук. Ела в къщата. Вътре. Ето го. Ей, сладър. Как имам, че? Има куча, аз казах да се взема. С колко ли се взема? Къде? Чу го някъде тук. То моето лайш, май. Теле. Брат, сори, ама намерих вълна само за едно лето. Спря да вали сняг. Не. Айде направим снежен човека. Напада. Ама, трябва ни такова трябва ни тиква.
А деца ми. Виж фурната копека. О, добре. Добре. Вече станаха 20 минути, знаеш. Хубаво, хайде. И това беше от нас, втори епизод и довиждане.